Здравейте на всички от Красив Средец. Записваме това видео, понеже в момента се намираме в град Средец. Месец и половина след като сме подали първите сигнали за незаконните сметища и за боклуците, които трябва да се изчистят. Наша задача като граждани е да проследим дали процесът се върши, дали се върши изобщо някаква работа. И в момента се намираме на едно от местата, които между другото е директно в реката. Ситуацията е следната. Това, което установяваме днес, понеже и на други места в Средец ходихме, виждаме, че самата община на 50% има възможност да свърши работа или като цяло е в невъзможност да я свърши. Това също, което установяваме, че самата община или по-скоро хората, които са наети да вършат тази работа, я вършат просто за да я свършат, а не за да я свършат ефективно. Както виждате, все още самото място има изключително много боклук. И това, което ние ще изискаме от кмета, а съответно той от хората, които са наети в частата, е работата наистина да бъде свършена, не да бъде отметната, да бъде зарита или нещо подобно, а самата работа, самите места да бъдат изчистени. Това, че сме подали сигнал за това място, не значи, че само това място трябва да се изчисти. Около самото място виждаме, че има също много боклук, което, нали, ако това не се случи, ако не се изчистят правилно по най-ефективния начин самите места, това, че, нали, на нас не говори, че има наистина невъзможност да се справят община Средец с проблема. Боклуците в реката все още се стоят. Мястото, на което се намираме, е все едно някаква сцена от научно-фантастичен филм. Не знам тук, нали, как би поникнал повече тревичка. Влязъл е багеря, зарил е всичко. Но нашата задача е да проследим и го правим. Подали сме сигнал, в момента идваме да видим каква е ситуацията, тъй като те към нас няма да пратят, нали, писмо, че са свършили работата. Напротив, идваме, проверяваме, но искаме да запитаме. Това ли е предписанието от РИОСВ, или по-скоро това ли са препоръките от РИОСВ към общината? По този начин ли трябва да се изчисти едно населено място? По този начин ли трябва да се изчисти едно място, на което има боклуци? Ситуацията е такава, ние ще продължим и ще изискаме ефективно да бъдат изчистени местата, които са били незаконни сметища. Това е от нас. Благодарим.